Бавно. Стоп. Бавно. Дай! Чакал! Кучетата изгониха чакал. Браво! Атос го маркира. Със съдействието на Амика го дигнаха. Дано има късмета да го хванат. Страхотна дирена хищник. Страхотна. Чакал! Ето че е намерил. Ато се го маркира. Ами като дойде от тази страна и направо го атакувах. Чакал е хубав в охрана. Ето след тук за малко ще го хване на канала. Едно толкова беше. Его. Обаждат, дават дирата. Е тук. Точно е тук. За малко да го хванат на леглото. Нека гонат. Страхотни. Атос и Амика. Страхотни. Атос и Амика Вон Бояна Волт. На чакал. Още ги чуваме. Вече са на доста голяма дистанция. Той някъде дупка си търси. Тук няма къде да премине. Страхотни. Хайде. Хайде. Щеха да го хванат. Амо и Бору щеха да го хванат. Няма къде да отиде тази гад. Няма как да стане. Да. Да, то отстрани има такова. Нали има... Да, до реката са. Еги и двамата. Мале, може би над километър има до там. На пътя. Точно където в далечината се вижда кулата на РВД-то на аерогарата. Кучетата са в подножието на около 300 метра от самата кула. Посока насам към нас. Ние се намираме на края на писта на аерогарата. Страхотни Атос и Амика Вон Бояна Волт. Той ме е дръпнало. Да, снимай го леглото, ще го намериш. Ще го намериш леглото. Страхотни. Уникална тренировка на хищник. За съжаление, неопитността все още им попречи и да го хванат жив. С тази страхотна злоба, която притежават Атос и Амика, щеше да стане едно вълнуващо представление. Но вече знаеме къде се крие тази мръсна гад и ще вземем необходимите мерки. Да не се чудим после, защо ги няма зайците. Наслука.